Всичко. От Джулия Доналдсън. Преведе Мария Донева. Прочете Мария Донева. Живееше Съчко, добро същество, в своето старо фамилно дърво. Щастлива бе Съчка, съпруга любима. Отглеждаха в мир синовете си трима. Обичаше той сутрин рано да става, да тича, да скача, да се упражнява. Обаче един ден какво му се случи? Хей, Съчко, внимавай! Към теб идва куче! Йо, пръчка, кафявото куче излая. С пръчка аз хубави трикове зная. Да нося, да хващам, да скачам, да тичам, да търся, да гоня. О, пръчки обичам! Не виждаш ли, куче? Пусни, не съм пръчка. Отивам си вкъщи, очакваме Съчка. Водете си кучетата на каишка, пише на табелата там. Пазачът се скара. До тук без каишка. Послуша го Песа с тъжна въздишка и гузно си тръгна с каишката воден. И ето, че Съчко пак беше свободен. Забърза към къщи, дори се затича. Хей, Съчко, внимавай! Пази се, момиче! Я виж, тази пръчка харесва ми доста. Приятели, хайде с мене на моста. Готови сме вече, започва играта. Едно, две, на три, всички пръчки в реката. Почакай, момиче, не дей, не съм пръчка. Аз искам в къщи при моята Съчка. Пак Съчко се носи и плува, и плава. Хей, Съчко, един лебед те наблюдава. Я, пръчка каквато си търсех, защото ми трябваше още една, за гнездото. Не, лебеде, стига, не дей, не съм пръчка. Това съм аз, Съчко, отивам при Съчка. Успя да избяга, измъкна се, ето. Реката понесе го чак към морето. Потъна за миг, но вълна го повдигна, сред пръски и пяна, до сушата стигна. Спаси се на плажа. Но тъжно е, щом изплуваш далече от родния дом. Дойде един татко, в ръката с лопатка. Ей, Съчко, внимавай, пази се от таткото. Йо, пръчка за знамето точно ни трябва. И Съчко усети, че някой го грабва. Не съм прът за някакво глупаво знаме. Ни рицарски меч, ни тояга през рамо. Не съм ви писало. Ни лък, нито пръчка, ни бата, ни бумеранг. Аз съм си Съчко. Той тръгва и спира и тръгва и пак. Ей, Съчко, внимавай, задава се сняг. Видя го момченце и викна така. Ти, снежен човек, ще си имаш ръка. Не съм ти ръка. Как не виждате, хора? Аз Съчко съм. Чувствам огромна умора. Ще видя ли своята Съчка любима? Замръзвам от студ в тази ледена зима. Самотен е Съчко, изгубен и сам. Скован, заскрежен и отчаян и ням. Затваря очи. И снегът го навява, и Съчко, без сили, съвсем се предава. Не чува камбанките, песните в мрака. Я, пръчка за огъня, сграбчва го някой. Спи, Съчко, сред клечки, дърва и кури. Спасете го! Съчко там ще изгори! Той вижда на сън синовете си трима. И своята хубава Съчка любима, и как ги прегръща щастливо на ум. Събужда го таинствен, загадъчен шум. Какво? От комина е странния звук. Ох, ох, измъкнете ме бързо от тук. Заседнал е някой, но кой е това? Не бой се, веднага ще те отърва. Сред сажди и пепел показа се крак. И Съчко го хвана и дръпна, и пак упъваха, теглиха, бутаха, ритаха и кашляха, кихаха.
Всичко опитаха, човека отгоре, Исъчко от вамината и хоп! Дядо Коледа падна в камината. Какъв късмет! Сичко, ти тук ли си? Приятелю Сичко, ах, ти ме спаси! С твоята помощ, и щом не съм сам, ще смогна подаръците да раздам. Момичета мили, момчета послушни, ще могат играчките свои да гушнат. Летяха те бързо през вихъра леден и стареца викна: Комин най-последен! На Сичко децата, прегърнали мама, не мислят за Коледа. Татко го няма. Въртят се в леглото с очи ококорени, но някакъв звук май се чува отгоре. Май някой се вмъква неканен от тях. Животно ли? Птица ли? Хваща ги страх. Уплашени погледи в мрака вторачват и после го виждат. И грейват, и скачат, и втурват се радостно да го прегърнат. Дошъл си е татко. Баща ни се върна. Това съм аз, Сичко. Да, Сичко съм аз. Прибирам се вкъщи. Най-после съм с вас. Край.